Здравейте, вие сте с Работенца вкусна храна, а днес ще ви представим рецепта за сладки мъфини, така че останете и гледайте, защото е много интересно. Мъфините са с банан и какао, така че не пропускайте рецептата. Нека да започваме, всичко може да намерите долу в описанието. След като смачкаме бананите, добавяме яйцата, а след като сме добавили яйцата, добавяме и захарта и разбъркваме хубаво. След като сме разбъркали добре, добавяме и олиото. А след това добавяме и млякото. Разбъркваме горе-долу да получим нещо такова и вече сме готови да добавим и брашното. Тук внимателно пресяваме брашното, а към него сме добавили и едно пакетче бакпулвер. Към брашното и бакпулвера най-отгоре сме добавили и какаото и пресяваме и него. Горе-долу трябва да получим такава консистенция, така че нещо подобно трябва да получите и продължаваме напред. След като сме готови, аз добавих шоколад. Вие може да добавите шоколадов чипс или нещо друго по ваш избор, няма значение, както на вас ви е вкусно. След това ги прехвърляме във формички и печем на 180 градуса на загрята фурна. Тук ви показвам и крайния резултат. Мъфините се получиха много добре. Уникални, направо да се оближите пръстите. Наистина доста се харесаха, така че ви ги препоръчвам с две ръце и ги пробвайте и кажете вашето мнение. Ако рецептата ви хареса, се абонирайте и харесайте видеото, така помагате на канала да се развива. Съвсем скоро ще има нови и нови рецепти, така че абонирайте се да не пропуснете някоя от новите рецепти.